компанията дава твърде добре. Но са в колиците. Пиерс не е доволен. Знаете ли, днес се чувствам особено жесток. Може би не трябва да го казвам, но мисля, че днес трябва да сме по-жестоки, защото пускаме прекалено много посредственост. Малко за небе. Сещате се. Следващият, моля. Сидай, как те казваш? Кайл Джеймс. На колко си години? На 10. Добре, започвай, Кайл. Здравейте, аз съм Кръвчо. И искам да ви благодаря, че ми дадохте наградата от $1 милион. Колко често се упражняваш, Кайл?